Какви ограничения въвежда изборният кодекс на партиите и коалициите в изборния процес? Питаме адвокат Людмил Рангелов. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Всичко е в ръцете на съда, ли господин Рангелов, когато погледнем драмата и в Движението за права и свободи, двете фракции и у Българската социалистическа партия. Много се надявах, че няма да се стигне до такава интензивна намеса на съда, но изглежда, че това неразбирателство, което цари, даже бих казал не неразбирателство, злонамереност. Защото ако всички наистина бяха загрижени за изборния процес като едно внушение към избирателите, като предлагане на едни идеи към избирателите и като възможност всеки да определи коя политическа сила най-допада на неговото разбиране за правилно политическо поведение и за държавно управление, нещата щяха да бъдат много по-лесни. Обаче интересите се затварят просто между личности. Между личности, между лидери и до там. Нас, избирателите, ни няма в техните сметки. В цялата борба, в която виждаме и от ДПС и от БСП. Ние сме онези сиви връбчета, които трябва да отидат там да пуснат съответния вод и след това нататък се повтаря борбата, тази история, която вече наблюдаваме от десетилетия. Адвокат Рангелов, борбата в Движението за права и свободи сега е за абревиатурата ли? Освен за всичко останало. Изглежда, че е така. Сега, ако има добра воля и ако от двете фракции... То няма такава. То не е и в техен интерес да пренасят проблемите си, да ги пренасят и споровете, да ги пренасят и в Централната избирателна комисия, още по-малко в съда. Техните проблеми са в това как ще привлекат електората, така че да гласува за едната или другата коалиция. Защото, както вече е ясно, коментарите в тази връзка са многобройни. Тази част от фракцията, която стои зад господин Пеевски, не се явява като Движение за права и свободи, а като една коалиция от две партии, отгоре с коалицията с абревиатурата ДПС Ново начало. Другата коалиция, където участва вече ДПС, те са измислили там едни други думи. Демокрация за права и свободи. Демокрация за права и свободи или нещо такова. И ако се явят без абревиатура, абревиатурата не е задължителна, може да се явят изцяло с този... Това решение ли да се явят изцяло и двете фракции? Ако едната се яви с абревиатура ДПС Ново начало, а другата се яви с наименование демокрация и така, това не смятам, че създава проблем. Мисля, че не е решение не за едната еднакво. Фракция. Да, за съжаление не е решение на едната фракция. То зависи, сложно е, но то зависи от решението на парламентарната група, която в момента е в парламент и която се лидира. Кой е председател лидира, на парламентарната група и така нататък. Която се лидира от господин Пеевски, да. Така че най-вероятно, за съжаление, и не е в ничий интерес, спора ще се пренесе в тази връзка, ще се пренесе пред Върховния административен съд. И аз мисля, че само риторичен може да бъде въпроса кой доминира и кой решава, кой е силната фигура в Върховния административен съд. Мисля, че това не е тайна за никого. Стигаме до това ли? До това кой владее съда? Разбира се. Чия Чулаков, до там ли стигаме? До този елементарен въпрос и до този елементарен изпит и решение стигаме. Отговора, знаете ли го? Да, разбира се. Отговора, според вас как ще изглеждат нещата? С решение на вас, ако се стигне до вас? Ако двете фракции и този спор, по какъвто иде въпрос, се пренесе във Върховния административен съд, решението на Върховния административен съд ще бъде ползвано у нас и фракция, която се лидира от господин Пеевски. Това е... Която ще вземе абревиатурата според каквото, вас. Какъвто спор пренесат там, той ще бъде решен в тяхна полза. Ама това звучи страшно. Казвате се да е зависим. Страшно, ама това е един резултат конкретен, актуален сега.
От години съществуват подобни зависимости и обществото особено не се вълнува. Примирило се, не се вълнува. А политиците искат ли да сложат точка на това? Опитаха ли се да сложат точка на това? И сега ще ви питам и за Румен Гайтански. Изненадахте ли се от това, че остана в ареста? Политиците имат елементарна загриженост за бъдещето на държавата и за интересите на обществото, да, би трябвало да сложат точка на това. Ето на възможността за такива зависимости трябваше да бъде преградена чрез съдебна реформа, извършена през Конституцията. Направи ли се това? Не се направи. Значи нищо не е променено и най-вероятно и по-нататък ще останат подобни възможности за поставяне на дадени държавни институции в зависимост. От определени политически играчи, така ли? От определени политически играчи. Тя борбата до там, тя се ограничила до там. Кой ще владее съответната структура, съответната институция, за да може... Ама те всички политици ли го искат това? Владеенето на съдебната система? А естествено. За това ли се опитаха да направят поправките? Те ги направиха след това, вижте, да ги обори, когато говорим за съдебната реформа. Един прост пример. Всички са съсредоточили вниманието си върху по отношение купуването на гласове на изборите, върху действията на МВР. Нали? Как те ще препятстват това купуване на гласове? Представете си, че тези абсолютно известни в районите си босове, които се занимават от високите нива, които се занимават с купуване на гласове... Казвате всички полицаи, органите на реда, знаят кой купува гласове. Това ли ни казвате? Първо това ви казвам. Но второ, ако всичките тези босове имат уверенията на онези политици, които имат влияние в прокуратурата, да им кажат, че каквото и да прави МВР, то трябва да подаде едни материали, да ги подаде в прокуратурата. И прокуратурата преценява има ли достатъчно доказателства за престъплението купуване на гласове или няма. Ако ти политически владееш и контролираш прокуратурата, ти можеш да гарантираш ненаказуемост. Именно най-много да остане 72 часа в ареста и след това... Каквото обикновено се случва. А може и това да не се случи и след това да се констатира, че няма достатъчно доказателства срещу този човек. И тази констатация прави прокуратурата, а не Министерството каквото на вътрешните работи. Каквото и да направи МВР, няма значение, казвате. Ако прокуратурата е твоя. Те не са и много досъдебните производства. Само да погледнем пък присъдите колко са. И може май да си отговорим на въпроса. Тук отчетите, които МВР от време на време представя, че били предали материали, папотехни материали, били осъдени 15-20 човека. Това са смешни цифри на фона на оная масовост на този... И онези думи на Калин Стоянов всички купуват. Абсолютно, абсолютно верни. Вероятно всички купуват, но някои купуват повече. Попитах защото ви за... купуването става с пари и когато някой има повече пари, може и повече гласове попитах да купи. Попитах ви за Гайтански. Да, извинявам. Той остана в ареста. Това изненада ли ви? Изненада ме. Определено като юрист, определено ми изненада. Но след като видях съдебния състав, който е решил този въпрос, вече не съм толкова изненаден и даже и с други колеги. Пак ли става въпрос за зависимост? Това ли ни казвате? Ами така мисля. Не ми изглежда по никакъв начин правно обосновано, ако е такова обвинението, помагач в присвояване някакво или престъпление, да получиш кредит, чието получаване по никакъв начин не зависи от искателя, този, който търси кредита. Той иска, решението изцяло се взима от съответните органи на банката. Ама когато е колективен орган, господин Рангелов? Да, ако решението е взето от колективен орган, няма такова нещо като колективна или групова отговорност. Няма. Наказателният кодекс не познава такова разрешение на подобни въпроси. Така че и когато обвиняваш едно лице, че е получило голям необезпечен кредит, като е подбудило някого от банката да му го отпусне, трябва да има много друг
различен тип доказателства, каквито въобще не се коментират, поне не излизат. Ама нали нямаше доказателства? Нали? Излезе Софийска градска прокуратура 23-та година с това становище. Няма доказателства. Точно така. Сега точно са събрани доказателства ли? Или се връщаме на първия въпрос за ДПС-тата? Да, на първия въпрос се връщаме. Това е наказанието. Това е наказанието, което господин Пеевски налага на господин Гайтански за това, че да кажем, приближен на господин Доган. Така а нези 25 така милиона разбира, за ТЕЦ Варна, така за се разбира не само от юристите, и от останалите членове на обществото. По този начин се разбира. Дали наистина е така, не мога да кажа, но това е общото становище на публиката, която следи тези процеси. Сега как ви изглежда този сценарий? Мавродиев се връща като защитен свидетел. От тук нататък как би изглеждал делото? Ами, това е опасно за господин Гайтански. По някакъв начин намирам, ако наистина има такова нещо. Защото предполагам, че срещу господин Мавродиев, предполагам, могат да се намерят и други основания за търсене на някаква наказателна отговорност извън тези, свързани с Румен Гайтански. И ако те му са тези други възможности, по някакъв начин му се амнистират и той само за да се отърве, готов да даде някакви показания. Трудно ми е да кажа, но такива схеми се правят. От хората, които имат влияние, могат да се направят такива схеми. И все пак те не могат, в крайна сметка, никога няма да доведат до окончателен резултат. Обзалагането по действия на магистрати не е сигурно поведение, но аз в случая се обзалагам, че господин Гайтански в крайна сметка за това обвинение няма да бъде осъден окончателно. Няма да има присъда според вас. Няма да има влязъл в сила присъда според мене. Това просто, освен ако има някакви други, извън тая тема, която коментираме. Ако нещо друго се измисли по други случаи, но специално по този кредит, не виждам как може да бъде. И на финала на нашия разговор не казахте една дума за БСП, защото почнахме с това. Решенията ги взима в съда, в политическата ни система и за това кой регистрира партиите и формациите. То как ви изглежда този казус? Ами този казус можеше да не съществува просто, ако да речем госпожа Нинова беше по fair play, така да се каже. Играч, който е наистина заинтересован за интересите на партията в случая са да се регистрира, да се опита поредно участие в изборите, особено след евентуалното обединение, дали то ще донесе електорален ръст или няма да донесе. Аз съм с резерви, но би трябвало да им даде възможност на тези толкова претендиращи да управляват БСП хора, да им даде възможност да се види дали това, което те мислят за себе си, ще го получат като потвърждение през избирателите или мислят за себе си по-благоприятно, отколкото всъщност имат право да го правят. Добре, всичко е в решението и в ръцете на съда. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Аз ви благодаря. Адвокат Людмил Рангелов пред Деня Тунер. Така се разделяме до утре, точно в 19.15. Вие останете с програмата на телевизия България Онер.